Повикахте, защото се чувствам зле. Добре. Така, какво чувстваш? Кажи ми. Задушавам се. Задух. И от кога си така? Откакто чух Перла. Какво си чула? Откакто чух Перла да казва, че знае коя е майка й. Само един човек можеше да й каже това. Ти. Как бих могъл, след като тя не ми говори, нито иска да ме чуе? Дъще моя. Тази тайна ме убива. Дъще, детето ми. Проклет предател! Мислих, че се е променил. Не се е променил, Перла. Аз знаех, че ще те измами с японците. Знаела си? Да, но нищо не ти казах, защото нямаше да ми повярваш. Томас ми обеща пари за мълчанието и за помощта ми. Но сега съжалявам. Перла, прости ми. Той е истински кретен. Нищожество. Никого не обича, никого. Използвал е и теб, и мен. Странно. Не мога да отреагирам. Сякаш сънувам кошмар. Как е могъл? Предал е предприятието, което принадлежи на сина му. Знаеш ли какво мисля? Според мен Томас не го вълнува бъдещето на сина му. Той няма сърце. Съжалявам, че си градила мечти с подобен мъж, но нещата трябва да се гледат от хубавата им страна. Какво хубаво може да има във всичко това, Ана? Перла, добре, че разбра сега, а не след сватбата. Ето го, иде. Помни, че нищо не знаеш. Хванах ли те? На приказки в работно време. Агустин каза, че си излязла на бегом от фирмата. Да. Умирах си за едно чайче. Нали разбираш? Бъдещата ти съпруга е станала малко мързеливичка. Какво има? Ана Мария е тук. Не се притеснявайте. Ще ви оставя насаме. Ще ми почерпиш ли едно кафенце? Ален? Госпожо? Едно кафе. Уи? С рециново масло. Евроком представя Андреа Делбока в аржентинския сериен филм Черната перла. Сценарист Енрике Торес.
Главните роли: Габриел Корадо, Мария Роса Гайо, и с участието на Хенри Сака, Норберто Диес, Джино Рени, Мария Пия, Едуардо Сапак, Мили Стегман, Хорхе Делия и Сесилия Мареска в ролята на Рената. Николас Дълбока, 173-ти епизод. Ана? Ана? Свърши ли работата? Да, работата стана. Тя каква физиономия направи? Каква? Кажи. Каквато искаш и ти. А ти не искаш ли така да стане? Виж, аз искам да поема ръководството, но не желая тя да страда. Значи страда. Надявам се много скоро да скъса с Томас. Нали? Няма. Как така няма? Ами, аз и подсказах да се направи, че нищо не знае. Така Томас ще свали гарда и ще имаме време да измислим нещо, заради което Томас да изхвърчи от Нерта. Точно така. Идеята е блестяща. Ана, ти си гениална. Ана, гений си. Гений. Знаеш ли, Перла? Мислих си, защо да не си дадем малко почивка тази вечер. Какво ще кажеш? Не. Защо? Не заслужаваме ли? Мислила ли си колко малко време сме прекарали като приятели? Почти никакво. Как тъгувам по тези 40 дни, когато бяхме двамата в Израел? А ти? Горе-долу. Какво ти е? На мен ли? Нищо, защо? Трябва ли да ми има нещо? Извинете, но годеникът ми е забравил тук някакви книжа и трябва да ги взема. Така е, който няма глава, има крака. Добре, че съм аз. Мария, моля те, има нещо много важно. Сега ли? Да, искам да поговорим. Да, да поговорим, за да избегнем една трагедия. Каква трагедия? За какво става дума? Кажи. За годеника ти. Що за приказки? Данте не е никаква трагедия. Е, той не е никаква трагедия, но ще преживее такава, защото аз ще го убия. Моля те, Перла, кажи ми, какво ти е? Нищо ми няма. А на теб какво ти става, да не си оглушал? Казах, че нищо ми няма. Говориш ми, сякаш не съм ти никакъв. Как да те разбирам? Аз съм твоят бъдещ съпруг. И ако ти има нещо, то трябва да знам. Трябва, кажи ми.
Ти изобщо не ме познаваш. Въобразяваш си, миличък. Понеже си гузен, виждаш несъществуващи неща. Хайде, пак заговори с намици. Това значи, че си ядосана. Добре те познавам. Млъкни най-после, че ми наду главата. Щом те дразня, ще взема да си отида. Ще си отида. Перла, Перла. Със специалното участие на Густаво Гилен в ролята на Матиас, Патрисия Кастел в ролята на Бланка, Вивиана Саес в ролята на Ана Мария, Освало Тесер в ролята на Ален и Алфредо Сема в ролята на Бенхамин. Значи е разбрала, че ти си майка й. Но как? Как е успяла? Това питам и аз. Разбира се. Ама разбира се, сега проумявам всичко. Това е шега, нали? Трябва да е някаква шега. Прекрасна шега. Виж как се смея. Истински виц беше да ти повярвам, че си ми баща. А сега се махай преди да съм те замерила с нещо. Не разбирам. Това твое поведение. Какво е станало? И аз не разбирах, но сега разбирам, че нямам приятели, а още по-малко баща. Моля те, престани с този тон. Кажи ми, какво е станало? Какво е станало? Какво ли не, освен това, което трябваше? А какво е трябвало да стане? Истината. Разбираш ли какво значи това? Истината. Не знам, нищо не разбирам. Това да не е някакъв шведски филм. Прекрасна идея. Отивай на кино. Заминавай прав ти път. Ти си полудяла. Мога ли да знам какво става в главата ти? Нищо, което да те засяга. Говори, човече. Кажи. Какво разбра? Да. Сигурно за това дъщеря ми престана да ми говори. Сега, като е научила истината, тя ме упреква, че не съм и казал. Чувствам се такова нищожество, че не мога да се понасям. Не. Не, ти не си виновен. Нищожеството съм аз. Искам обяснение. Пусни ме. Ще ми кажеш и какво става? Дръпни се. Дръпни се или ще ти удари едно коляно и ще те направи на пихтия. Ще можеш ли? Ще мога и още как. Ще те направи на кюфте от кълцано пилешко. По-точно случая от мляно свинско. Чакай да видим. Ти да не си някоя вещица готвачка. Писна ми от теб. Писна ми. Не преди да ми кажеш какво ти става. Искаш да знаеш какво ми става? Разбира се, че искам. Добре ще ти кажа. Става ми това, че не мога да те гледам. Повдига ми се от теб. Не искам да те виждам повече. Не искам. Дръпни се, ако не искаш да ти изцапам костюма. Това е несправедливо. Наказваш ме, когато се държа зле, когато се държа добре, пак кълна се, с пръст не съм докоснал. Кълна се! Кого с пръст не си докоснал? Предполагам, че всичко е заради онази жена, която дойде с нощи. Държах се като истински кавалер, избягвах я като тореадор. Вече съм друг човек. Промених се. Изобщо не ти вярвам. Този филм вече съм го гледала. И не защото ми харесва, защото ти ме принуждаваше. Повече не искам да те виждам. Махай се от тук, не искам да те виждам. Не, ти се шегуваш. Сега ще си смееш, защото се хванах като глупак.
Не си прави илюзии, драги. Ти искаше да знаеш причината и аз ти я казах. А сега ще ти прочита няколко реда от една книга, която четох наскоро. Изкуството да обичаш от Ерих Фром. Така ли? Да. Да чуем. Един абзац, който те описва от главата до петите. Слушай внимателно. Ако мъжествените черти в характера на един мъж са отслабени, понеже емоционално той продължава да бъде дете, то много често мъжът се опитва да компенсира този недостатък, като подчертава мъжката си роля в секса. В секса. Резултатът е един. Дон Жуан, който има потребност да доказва непрекъснато мъжкото си достоинство в секса, защото не е сигурен в мъжествеността си в характерологичен план. Моята мъжественост? Така не може да продължава. Много страдания причинихме. Какво замисляш? Ще поправя грешката, която допуснах. Ще й кажа истината. Не, не, не прави това. Всъщност тя знае коя е майка й. Трябва само да го потвърдим. Така ще спечеля отново любовта и доброто отношение на дъщеря ми. Не, Бенхамин, не. Не мога да я погледна в очите. Тя ме мрази. Мрази ме и ме осъжда. Не бих го понесла. Тя е напълно права. Няма да намеря думи да й поискам прошка. Това са твои предположения. Не знаеш как ще реагира. Двамата трябва да се срещнем с нея. Трябва да го направим още в началото. Трябваше да го направим тогава. Двамата. Заедно. Така, ако мъжествените черти в характера на един мъж са отслабнали, така изключително, какво е това? Томас, какво ти става? Скарали сте се и си нокаут, така ли? Какво има? Кажи ми, Томас, какво има? Томас? Томас? Да, да. Да, Матиас, влизай. Щом научих, дойдох да те поздравя. Разбрах, че бракът ти е разтрогнат. Ето виж, имал си късмет. Тези неща обикновено се проточват. Той е в нещо като шок. Сигурно се е случило нещо ужасно. Всичко изглеждаше наред. Чи отгоре? Да. Да, ама не. Точно така. Не. Било е така. Май бълнува. Снощи отблъснах една жена в апартамента си. Изгоних я. Заради Перла. Определено е превъртял. А Перла ми каза, че рефлексите ми са слаби. Че съм като дете. И затова трябва да доказвам, че съм мъж в секса. Секс. Секс. Тя ме е нарекла... Педерас ме е нарекла. Проучвах въпроса с сливането. Добре, добре, имам ти доверие. Добре, после ще ми кажеш. Какво правиш? Какво правиш? Не ме ядосвай, да не си полудял. Престанете, моля ви. Моля ви. Какво е? Искам да знам, още ли ти приличам на педерас, както ме нарече. Не, приличаш ми на откачен. Попитахте, още ли мислиш, че съм педераст? Остави ме на мира. Попитахте нещо и искам да ми отговориш. Тази целувка можеш ли да е от педераст? Може ли да знам на къде биеш? Има предвид това. Дето ми го прочете.
А, да. Интересувате истинското лице на един Дон Жуан. Не. Тревожи ми, че може да мислиш, че не съм истински мъж. Да се разберем така. Забрави всичко и ме остави на мира. Моля те. Скъпа, не знам защо ме отблъскваш, но ти казвам, обичам те и не казвам, че си жената на моя живот, защото всички казват това дори в телевизионните сериали. Така казват, но те чувствам като такава. Трябваш ми, Перла. Като въздуха, който дишам, като музиката за един инструмент, като словото за гласа ми. Моля те, не бъди толкова жестока с мен. Обичам те, Перла. Обичам те повече от себе си. Свърши ли? Да. Тогава ме остави на мира, че имам работа. А вие какво зяпате? Аз так му си тръгвах, да. Да, ние тръгваме, да. Перла, сега сме сами. Моля те, кажи ми искрено, какво има? Какво ти става? Защо се държиш така? Не те разбирам. Наистина не те разбирам. Това е моята част. Първо парите. Ефтино ти излезе. Трябваше да поискам много повече. Тези снимки ще ти донесат милиони. Да пием. За това да имаме още много сделки като тази. Може би трябва да поискам премия. Всичко се получи толкова добре, че Перла и Тома се скараха. Но това е от твоя полза, значи аз би трябвало да ти поискам отстъпка. Изненадваш ме. Човек с големи амбиции, плитък джоб. Това не е добре. Често, за да изкачиш един връх, трябва да се връщаш назад. Ще намажеш и ти. Спокойно. Да, но е по-скоро. Уморих се да адвокатствам. Писна ми да ходя по съдилищата. Не бързай толкова. Аз чаках много години преди да почне да получавам. Сега ме остави да се порадвам на победата. С тази сделка с японците, Акварел ще дръпне напред, заедно с него и аз. Това е чудесно. Впрочем, почвай да мислиш за някакъв скъп сватбен подарък, защото няма да мирясам, докато не се ожене за Перла. Тази жена две пари не струва. Но всеки си има вкус. Внимавай какво говориш за нея. Казах ти, че ще ми стане жена. Желая ти щастие. И мъжки рожби.
Добре, че те намерих. Проблеми ли има? Не, търсих те из цялата къща. Какво правиш тук, Росалия? Това е стаята на дъщеря ми. Но нея няма. Или е тук? Разбира се, че я няма, иначе аз нямаше да съм тук. Жалко, че толкова я мразиш. Грешиш, Бланка. Ако не искам да я виждам, то е защото прекалено я обичам. Иначе щеше да ми е безразлично. Ех, да можех. Да можех да я мразя. Какви ги говориш? Нямаше да страдам толкова. Нямаш представа какво изпитах, когато тя се роди. Беше съвършено създание, поставиха я до тялото ми и беше толкова маничка и толкова беззащитна, че аз я прегърнах, я много силно, толкова силно, че акушерката ми я отне, страхувайки се да ни я задуша. Знаех. Да, знаех, че никога повече нямаше да бъде до мен. Това беше единствения ни миг като майка и дъщеря. Брат ти ме принуди да се отърва от нея. Затова се опитвах да я мразя, да не ме боли толкова от разделата. Потърсих най-ценното нещо, което имах – черните перли. И с тях се опитах да заместя любовта, от която я лишавах. Знам. Знам, че много мъка и причиних. Горкото ми, дете. Но животът причини много мъка и на двете ни. Когато я дадох, я погледнах за последно. Гледах я дълго и сигурно затова никога повече не пожелах да я видя. Получих тромбоза на централната артерия на ретината. Не виждам нищо. Последното нещо, което видях, беше дъщеря ми. Ела тук. Разказвай. Какво стана? Хайде. Всичко е наред. Между Перла и Томас всичко свърши. Не. Да, да, стига, Малвина. Може някой да ни види. Недей ще ни види някой. Боже, толкова съм доволна. А ти какво направи, за да намери Перла, Плика? Аз нищо не съм правил. Май някой ни изпревари. Сигурен ли си, че за това са се скарали? Да, разбира се. Най-важното е, че се скараха и скъсаха окончателно. Не мога да повярвам. Малвина. Искаш ли да го отпразнуваме? Може и да приема. Нямам нищо друго по-интересно. Леле, колко си проклет. Не ставай глупава. Умирам от желание да празнувам. Така ли? Разбира се. Да вървим. Не. Не.
За мен онези заведения са за в крайен случай. Само ако не мога да ползвам стаята си. Никой ли няма тук? Никой. Да вървим. Това е. Можеше да бъде и по-лошо. Ако беше след сватбата, щеше да е ужасно. Но пак ме боли. И как боли? Това ще премине. Ти си много красива. Ще срещнеш други мъже. Личи си, че не знаеш какво е да си истински влюбена. Може да има по-чувствителен. Или по-галантен. По-верен. По-искрен. Но да ме направи щастлива. Може само този, когато обичам. С всичките му недостатъци. С всичките, Ана. Но една любов може да свърши и да започне друга. Предателството нанася много дълбоки рани. Кълна се, че ако го бях заварила с друга жена, щях да му се разсърдя, но щях да си кажа, е, тя го е предизвикала. Това предателство обаче, той го е замислил. Планирал го е в подробности. Той ми се подигра. Използва ме. Предателството убива Ана Мария. Нищо не ми остана. Повикахте, защото занапред ще променя някои неща в менюто си. Не искам вече нищо газирано, само натурални сокове от портокал или от праскова. Месо два пъти седмично. Трябва да купиш прясно и кисело мляко и вече никакво кафе. Ще ти казвам постепенно какво още искам. Както наредите, ама честно казано, не виждам защо ще отслабвате, госпожо. Не, Моника, това не е диета за отслабване. Аз съм бременна. Ще ставам майка. Каква радост, госпожо! Ще имаме две бременни в къщата. Не, само една. За мама Томас се е заблудил. Помислил, че моето изследване е нейно. А майка ви как го прие? Сигурно е ужасно да загубиш детето си. Как и тя? Покрусена. Горката направо е разбита. А каза ли какво ще прави? Не. Но все нещо ще направи. Няма съмнение. Каза, че знае какво да направи. Очите й бяха изпълнени с решимост. Ало? Не си прави иллюзии, драги. Ти искаше да знаеш причината и аз ти я казах. А сега ще ти прочета няколко реда от една книга, която четох наскоро. Изкуството да обичаш. От Ерих Фром. Така ли? Да. Иди да чуем. Един абзац, който те описва от главата до петите. Ако мъжествените черти в характера на един мъж са отслабени, понеже емоционално той продължава да бъде дете,
То много често мъжът се опитва да компенсира този недостатък, като подчертава мъжката си роля в секса. В секса. Резултатът е един Дон Жуан, който има потребност да доказва непрекъснато мъжкото си достоинство в секса, защото не е сигурен в мъжествеността си в характерологичен план. Не мога да повярвам. Направо ще полудея. Тя ме нарече педераст. Мен, невероятно. Ало? Ти ли си, Лусила? Какво има? Не искам да ям. Не ми се излиза, не. Нищо ми няма, всичко е наред. Чао. Да. Лек. Това не го пипай. Може да се счупи. Може и да глътнеш някой и да ти стане лошо. Да, лошо. Хайде да ги приберем. Помогни ми да потърси нещо друго. Какво ще кажеш за това? Харесва ли ти? Кажи. Как може? Как може да си толкова съвършен при такъв баща? Просто не мога да го проумея. Хайде, ела тук, ела. Ела, дай целувчица на мама. Хайде, къде отиваш сега? Непослушно, момче, такова. Какво правиш там? Бягай оттам. Бягай, някой ще те удари. Ела тук, ела при мама. Ето, затваряме вратата. Кой е тук, я да видя. Здравей, Сладур. Влизай, дай му да пипа всичко. Дойде Бенхамин. Така ли? Какво ме интересува? Не говори така за баща си. С него и Русалия. Двамата те очакват в хола. Как така в хола? Да. Казаха да дойда да те повикам. Мисля, че искат да говорят с теб. Да говорят с мен? Да, май искат да говорят с теб, но не съм сигурна. Така че ти се обличай, а аз ще взема Чарли. Я да видим кой ще даде целувка на мама. Я да видим. Хайде, кажи. Чао. Чао, мамо. Чао. До скоро, мамо. Хайде да вървим. Да вървим. Виж тук. Лусила, не викай. Стига вече, млъкни. Моля те, Лусила. Дойдох да ти кажа, че те обичам. Че те обожавам.
И че тази раздяла ме накара да разбера, че не мога да живея без теб. Лусила, да сложим край на тази история. Не мога повече. Успокой се, Русалия. Всичко ще бъде наред. Не съм много сигурна. Как изглеждам, Бенхамин? Какво? Питам как съм. Добре ли изглеждам? Чудесно, чудесно. Не искам да се срамува от мен. Не искам. Това сега е последната ти грижа. Знам. Знам. Добър вечер. Искали сте да говорите с мен? Благодаря. Не разбирам защо е тази тайнственост, Лауриано. Не можа ли да ми кажеш тази новина в кантората? Е, това беше повод да ме поканиш у вас. Значи няма новина, така ли? Напротив. Но ще ти я кажа след вечеря. Вижте, Перла. Извикахме те с Русалия. Казвам, че ние с Русалия си казахме... Почакай. С Русалия искахме да ти кажем нещо, което ти вече знаеш. Нещо, което знам? И защо ще ми го казвате тогава? Не, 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 почакай, почакай. Седни, моля те. Ще говоря направо. Ти... Ти знаеш коя е майка ти. Знаеш, нали? Гледахте 173-ти епизод от аржентинския сериен филм «Черната перла», представен от Евроком. Превод Райна Петкова-Василева. Текстът четоха артистите Таня Димитрова, Даринка Митова, Адриана Андреева, Станислав Пищалов, Борис Чернев, Светозар Кокаламов. Тон режисьор Добромир Чочов.